ние сме от Благоевград Нюз по случай една анкета. Темата и въпроса ми към вас са следният. Агресията сред младите хора и при малките деца. Според вас, от какво се поражда тази агресия и семейната среда има ли някакво влияние? Не знам. Сигурно има. Е, те их пита. Аз нямам деца при мен сега в момента. А по принцип по въпроса, имате ли някакво мнение? И младежите не работят и може би от това нещо се появява. Не са ангажирани с трудова дейност. Друго, какво? По-са глезинки. Това, че растат с технологиите и компютрите, оказва ли влияние? Предполагам, че оказва, защото психиката и нервната система се натоварват според мен повече. Така. А караниците у дома при някои семейства? Семействата не са стабилни сега, доста семейства. Децата растат при бабите обикновено. Те са родителите по чужбина, баба и дядо гледат, те са по... не могат да се справят така добре с възпитанието. Все пак майката и бащата са незаменими. А учителите, било то в училище или в детските градини? Слушат. В училище децата не слушат. Те не са както някога беха така, как да кажа, послушни, по-послушни, нали? Не е необходимо да си много снижен, обаче трябва да се слуша. Те имат много високо самочувствие. Родителите, ето, родители отиват, бият учителите. Това какво е? Това е много лош пример. Така е. Много лош пример. Благодаря ви много. Всичко